майстор. Казвам се Георги Стоилов. Родом съм от Търговище, Белоградчишко. Учил в Белоградчик, гимназия съм завършил, после дойдох тук у Враца да завърши механотехникума, тук останах и започнах, нямаше какво да правим, като през свободното време започнах да делкам лъжици. От 40 и няколко години, ако не и 50, през свободното време, вместо да пушим и да одим насам натам, я делкам лъжици. Правим чаши, паници, лъжици, вилици, просто каквото падне, какво ми дойде лъкъла, това почвам да го делкам. Занятата тук го лъжиците, тъста ми показал в селото, почнах теха. Като дойдох тук в Враца, имаше един мъж Дойнов, той правеше и чаши, и лъжици. Сприятелихме се с него, даже живеехме малко заедно на квартира, в една къща. И оттам се познаваме, отидох при него, видох какво има и оттам почнах. Той ми показа кой как се прави. Също е един друг майстор, Верослав, пак тук врачански майстор. И от него взех някои работи и горе-долу усъвършенствувах. Па колко хубаво един Господ знае. Хубаво е, майсторе. Достава ми удоволствие да делкам. Това е, да не седим без работа.